Не знае колко удара съм нанесъл до сега. Милион. И няма събота, и няма неделя. Лагери, турнири, сауна. Аз съм на 22 години. Боксът ме научи да се отказвам от толкова много неща. А моите връстници? Той се е внушил в своя силен десен удар. Като мисли, че с този удар той ще може да решава всички спорни срещи. Но той вече е състезател с име и тук или там той е заснет. И те знаят, че той разчита на десния си прав. И тези противници, които го познават, те не се стремят нищо друго, освен да изолират неговата силна дясна ръка. И когато те успеят да направят това нещо, той става безпомощен. Понякога ми се струва, че животът минава покрай мен някъде в страна. Той е малко сприхъв и тъй като много от неговите срещи завършват преди изтичането на новите минути, и той се внуши, че по този начин трябва да се стои, иначе да завършат. Веднага усетил. Винаги усещам. Защо се е разкрива? Защо го изтегляш от цялото? Винаги хубаво покрит по-масивно и държиш от дистанция. Той е пълница за тебе. Така. Държи дистанцията. Игра не по-сърозно, игра не по-сърозно. Защо го галиш? Така. Не с двете ръце, така. Още малко. Остават секунди, айди. Колко време продължава всичко това? Така. Стоп. Ари, извинам. Ари. Спомням на световното първенство в Харлем. Полуфиналната среща. Ръката ме болеше толкова силно, труд си връзвах куца. Виждаше немислимо да си бил. Докторът ми сложи цензиачит, останах да си чувствам ръката. Нищо страшно. 3 минути. Още 3. И после още 3. Само толкова. Тогава си го помислих. Помислих, че си бил за България. После, когато всичко свърши и дойдоха журналистите, аз го промълчах. Хората не вярват на тези неща. Защо хората не вярват на тези неща? От тогава дясна ръка ми е леко да подмира. Понякога ме боли. Нещо повече. Един бронзов медал от световното първенство в Харлем. Поим инициативата, поим инициативата плътно за него. Обаче на този ми са. Чека, браво, добре, браво, добре. Айди са пак на дистанция. Чакай, той ще сгреши. Той ще сгреши. Не е да разбрено, той ще сгреши.
Защо отиваш там? Да получиш някаква глава ли? Лявата ръка е точно на грешка. Защо? Лявата ръка. Дръзни с лявата ръка. Дръзни за да тъгнеш. Дръзни с лявата ръка за да тъгнеш. Браво! Ето какво стана. Това трябваше да изчакаш. Това трябваше по-отдавна да го направиш. Защо трябва да отиш на размяна? От дистанция ли ти хвърли там, така? От дистанция, той ще... От дистанция, така, чакай. Добре. Той е разбит вече, не си хвърли. Когато си мисля за мачовете, които съм загубил, винаги си спомням, кой знае защо, една хотелска стая, купта на 12-та етаж. Погледалото беше пропукано. Дълго стоях до прозорец и гледах поклоните на града. Беше дъжд. Това беше първото ми поражение. Бях на 16 години. Платах и се чувствах много самотен. След мач, колкото и да съм уморен, не мога да спя. От тук на лагер Белмекен и веднага след това турнирът в Кар. Ти се яви ли, Бен? Не може да не се яви. Това е проверка преди Олимпиада. Зилберман вече се откарва. С Марияма ще се срещна. Европейският шампион Марияма. Не мога да го приема. Победи го още в първи рунд на Странжите. Зилберман. Как можах след като победих европейския чемпион Бен? Първи рунд го свали. На втория съдята пак му бреже. След това аз си изтеглих на пазвата. Това ми беше грешката. Трябваше да играя с краката. Трябваше. Приятно ми е да ви представя заслужилият майстор на спорта Пламен Янков, носител на балканската шампионска титла в категория до 67 кг. Смятате ли, че имахте достоен противник на ринга на Балканиадата? Не, на тази Балканиада нямаше изявени противници и не бях затруднен, но все пак и подготовката ми не беше много голяма. Малко след европейското първенство в Катовице се бях отпуснал. Но противниците ми не бяха. Бяха под възможностите ми. Как се обяснявате факта, че Зилберман не се яви на Балканиадата? Ами той е твърде стар, 29 годишен и след европейското първенство завърши своята спортна дейност. Как се чувствахте, как преживяхте всъщност загубата си от него на европейското първенство в Катовице? Как да ви кажа, бях много потиснат след тази среща. Още изкарах една бесънна нощ. Трудно ми беше да преживея все пак, защото по-късно видях европейски, кой стана европейски шампион. Марияма Калеви, финландец, когато тук аз победих на турнира Странжите в един рунд.
Има ли шанс в бокса в такъв случай? Точно това ни подсказва въпроса. Как да ви кажа, според мен, когато бях млад боксьор, имаше шанс. До известна степен има шанс, но по-голямо отношение всичко зависи от подготовката на самия боксьор. И как ще играе? За мен шанса съществува в съвсем малка величина. Страхувахте ли се от Бенеш, когато жребият ви изправи срещу него на ринга в Катовица? Не. Защото аз играх 2 мача с него в Югославия. Там го победих на собствен терен и естествено играем на неутрален терен, което ми помага на мене фактически. А той се слави като нокаутьорът на Европа. Зависи с какви противници играе. При нас се говори така, че играеш както ти позволи противника. То се доказва на много места на ринга. Сваляли ли са ви в нокаут и кога? Да, това ми се случи в Румъния, 73-та година. Това се случи, понеже подцених противника си. Тежът ли беше нокаут? Не, нокаутът беше, може да се каже, тежък нокдаун, но все пак се води за нокаут. А вие колко нокаута сте правили на противниците? Еми, не мога да ви кажа точно, но повече от половината ми мачове в мъже са с нокаут. За вас спортните журналисти казват, че сте роден боксер. Какво значи да си роден боксер? Да ви кажа право, аз не знам какво е това да си роден боксер, но журналистите, що му казват, може би те знаят. Какво бихте искали да знаете за своя противник 5 минути преди първия гонг? Най-важното, което един боксер иска да знае за своя противник, това е стойката. Гарда? Да, гарда, в която играе противника. А как майка ви приема вашето участие в боксови мачове? Не се ли страхува за вас? Майка ми в началото много се притесняваше. Дори не ме пускаше да тренирам. Аз криех от нея, че тренирам бокс, но последствие вече свикна. Малко така го изживява това нещо, обаче се примирява вече. Удряли ли сте без ръкавица? Що се налага? Можете ли, смятате ли, че бихте ударили жена? Не. Чели ли сте като по-малък Джек Лондон? Да, чел съм го, обичам още неговите разкази и книги. Сега, когато времето на Клондайк е просто романтично минало и истината в живота не се отстоява с силата и бързината на юмручния удар, какво бихте посочили като главен признак за мъжественост? Как да ги кажа, мъжът, това е силата на духа, силата на тялото, а мъжествеността.